Тишината и медитацията водят техния вътрешен баланс. Чрез духовни практики те могат да постигнат дълбоката истина. Да достигнат, както казахме, те са търсачи на истината. Девятките са, както 9 и 27, са родени лечители. Тоест, на тях им е заложена способността да лекуват. Но не само чрез физически методи, а чрез думи, присъствие и мъдрост. Могат да помагат чрез различни форми на хората. За девятките подходящи науки са психология, философия, духовно консултиране, йога, енергийни практики. До някъде изкуствено много зависи от числата, които са като цяло в индивидуалната лична карта. Те могат да бъдат много добри духовни водачи, стига да излязат от рамката на изолацията. Понякога прекаленото самонаблюдение може да се превърне в капан за тях. Девятките толкова често анализират себе си, че понякога се откъсват тотално от реалността, а недоверието ги прави самотни хора. Ако те прекалено много се изолират и се отдръпнат от обществото, това може да се превърне в навик и да изгубят връзка с хората, което не е препоръчително. И както нежеланието да споделят знанията с другите, т.е. те не го правят не го правят, защото искат да задържат нещата само за себе си, а просто изпитват притеснение да говорят пред хора и да споделят или смятат, че тяхното знание за кого ще е полезно. Но всъщност те са много ценни тук, защото точно те са истинските духовни търсачи и стига да се развият, могат да покажат много на този свят и да помогнат на много хора. Защото натрупаната мъдрост в крайна сметка е безполезна, ако тя не се предава на останалите. Те често понякога се разочароват от обществото, което ги заобикаля, но в крайна сметка мисълта "никой няма да ме разбере" остава илюзия. Това го знаете, девятки. Всъщност можете да бъдете много разбрани, вашата мъдрост да бъде разбрана и да достигне до хората, до които е необходимо. Така че ви призовавам към действие и да не ви е страх от разочарование и какво ще кажат хората. Както да не ви е страх и от страха от самотата, защото в крайна сметка ние сме тук, за да сме в отношения. Приемете баланса като препоръки между знание и емоция. Споделете своята мъдрост, за да израстете нагоре и да изпълните вашето духовно предназначение. И се научете да се наслаждавате на живота. Знам, че е много трудно, но материалният свят не е ваш враг, а е ваша подкрепа. Аз съм Диляна и да